Добре дошли на ексклузивната дегустация на И5. Днес оценяваме селекция от италиански продукти с нашия топ експерт Тимон. Заповядайте менюто, господине. Я да видим. Италиански продукти. Давай всичко насам. За първото ястие шеф-готвачът предлага Nutrife, изключителна монопротеинова селекция с риба, специално разработена за възрастни кучета от дребни породи. Риба. Обожавам риба. Преминаваме към следващото предложение, пак от същата марка, но този път с аромат на крехко агнешко. Как обичам агнешко. Този път сменяме марката и преминаваме към Арго Мини, селекция с дива сьомга, специално за изтънчените кулинари от дребни породи. Сьомга ли чух? След рибната нотка е време за следващата изненада, отново на същата марка Арго Мини, този път с аромат на свинско. Чакай. Свинско? Келнер си пой всичко. Продължаваме серията на Арго Мини с абсолютната класика, богато на вкусове говеждо месо. Говеждо, стига бе! Шеф-готвачът представя истинско италианско съвършенство от Nutrife. Монопротеинова храна със свинско месо, 100% италиански произход, сготвено на ниска температура и обогатено с щипка куркума. Вкусно! Специалният комплимент от шеф-готвача е пак на същата марка Nutrife, беззърнен, сочен пастет от свинско месо, гарниран с тиква, грах и дискретно вкусен с копър и розмарин. Най-обичам пастет от лъжичка. Преминаваме към десертите на марката Рой. Предложение от шеф-готвача е свързан с лакомство с сьомга, богато на витамини, което подпомага здравите кости. Сьомга за десерт! И заключителен шедьовър на вечерта, отново на марката Рой, поднасяме лакомство с крехко агнешко. Ето това се казва финал. Не е просто храна, това е начин да кажеш обичам те.